Алина? Видях посоката на твоя компас и тя ме върна от далечните страни на Бразилия. Значи си ни чула? Яко. Да. Ма те не бяха много шумни. Те са супер тихи даже. Тихи ли сте? Те са супер тихи. Само, че аз те предупредих нещо. Че ако не дойдеш, това е краят. Така че това може би наистина е краят, Лина. Какво е? Какво е? Всичко между нас приключили. Да, и аз си тръгвам и ти ще ревеш за мен. Аз? Да, точно така. Да не го за мъж! Ще ревеш. Без си да ревеме ли за мъж? What? Знаете ли какво правя аз? Вместо да рева за мъж. Пиша тези. Да си сядам тука и се правя. Още да ревя. Косата, всичко. Който обича Лината, се абонира и да лайкне.